Здравейте всички! Аз съм да прото беге и това е влог за моят живот. Окей. Това е Сокоди Драгон. Да. XX Polar Bear Love XX VG и The Gaming Friends VG. Аз съм 3. Аз съм 3. И не ще показваме. Това е влог за моят живот. И се абонирайте за него. Ние току-що направихме клипче за XX Polar Bear Love XX VG. И се е качило само 20%. В галерията се е качило само 20%. Ето. Добре! Сега ще отидем да показваме блока, където живея. Ама няма да казвам много секретни информации. Не, заради, направо не я показвам. Някой може да... Да, не, по-добре не ви го показвам. Добре! Сега къде да тръгваме? Към новата площадка. Става! Вече да ви казвам. Окей! Okay. Ако искате да гледате видеото с Дъпрото БГ на Майнкрафт, потърсете в YouTube The XX Polar Bear Love XX BG и там ще намерите и ще видите The Nightmare първи епизод. Сега правиме, т.е. току-що направихме втори епизод. Ето колко сега процента се е качило. Ор, си го включила. Ей! 27. Само 27% се е качило. Не, хорошо. Окей, ако искате да видите, аз ще качвам рандом игри в канала си. Ако искате да ме видите, се абонирате за мен и ми гледайте видеята. И шакайте. И снимайте. Снимайте. Значи, ако искате рандом геймс от него и от мене, т.е. от него, може и от мене да е. Може, нека да съберем на това видео поне 10 лайка. Ако искате и плюс 3 нови абоната. Поне 8 да му стане. Той качва толкова много видеота, толкова много се труди, ама и аз така бях. Пресен писма и това се прави. Very sorry for your imagine. Ако има 8 сабскрайбера в моя канал и 10 лайка, ще мога да направя една поредица на Random Games. Поне 8 лайка пак става 9 и 7. Ма... Със специален първи епизод на една ексклюзивна игра. Може и 7 абоната, де. Може и 7. И можем да направим на рандом геймс. Но ще има Дантамен. Първи епизод ще е ексклюзивен на Дантамен. Всъщност той живееше в Горна Ряховица. Сега е в Перник. Тема. Перник е център. Окей! Okay. Само да спра да говоря на кучета. Добре! Първата ексклюзивна игра, която ще качвам на RAM в Random Game Show и на Дандамен. Втората може да е една супер яка игличка, която се нарича Last Day of Earth. Мога да качвам и да направя поредица на нея. Третата си е Майнкрафт. Четвъртата не знам коя ще е. Петата не знам коя ще е също. Поне 7 ще е. Поне 7 да не ви лъпи. Ще му предложим някои игри. Добре! Става! Добре! Май това ще е за всичко. Не! Към моя блок. Окей. Okay. Към площадката, към моя блок. Окей. Окей! Никой не знае къде ще живее. Е, не, никой. Повечето хора, т.е. мои приятели знаят къде ще живее. И големи хора на... Добре! Така ми отива на...
Когато я правим този клип, ще видим какво ще става за нататъка. Ще качим на трети епизод на Nightmare, за да направим good ending. 45% ще да бъде клипчето за утре. Окей. Ето 45. 45, бе! Добре! Какво искаш да правим, като ти не направи площадката? Да, играем, ако няма хода. Или можем да останем при Лара. Тоест тя май не е там, защото не е тук. Но можем да играем на нас. Аз мисля, че ще кажа да спираме влога, защото толкова стига. Не, да. Можем да покажем как играем на нас. Не.